Представям ви ветеринарната серия на Брит за ставни заболявания. Остеоартрит и остеоартроза са дегенеративни ставни заболявания, които се срещат при домашните любимци. Храната на Брит за ставни заболявания е беззърнена ветеринарна храна, създадена за подобни състояния при любимците ни, както и за предотвратяване на проблемите с ставите на кучетата и поддържане на мобилността и общото благосъстояние. Идеална е за след ортопедични операции и за кучета с наднормено тегло или затлъстяване, изложени на риск от свързани проблеми с ставите. Храната е богата на лесно смилаем протеин от херинга, не съдържа пилешки протеини или други обичайни съставки, които причиняват свръхчувствителност. Беззърнена храна е, без глутен и с ниско съдържание на мазнини. Храната съдържа L-карнитин, важна аминокиселина за енергията и метаболизма на мазнините. Съдържа живи пробиотици, които насърчават нормалната функция на имунната система, стомашно-чревното благосъстояние и поддържането на идеално тегло. Храната е богата на омега-3 масни киселини, извлечени от планктон. Всъщност, увреждането на хрущяла при остеоартрит се причинява от разграждащи хрущялни ензими, наречени агриканази, чието действие се инхабира от масните киселини. Доказано е също, че омега-3 масни киселини намаляват болката от остеоартрит чрез потискане на възпалението. Добавена е широка гама от хондропротектори, за да помогне за увеличаване на мобилността и намаляване на сковаността и болката. Храната съдържа колаген, който е важен градивен елемент на ставния хрущял. Други важни съставки в храната са глюкозамин и хондроитин сулфат, които са градивни елементи на хрущяла, които естествено се срещат в тялото. Доказано е, че приемът на глюкозамин и хондроитин забавя разрушаването на ставния хрущял. В храната има и босфелия, която е добре позната билка с положителен ефект върху ставите. Босфелията е проучена широко при човешкия остеоартрит, което показва, че е богата на противовъзпалителни съставки и намалява действието на възпалителните медиатори. Още една от съставките на храната е екстракт от зеленоуста мида. Зеленоустата мида съдържа градивни елементи на ставния хрущял, заедно с витамини и минерали. Установено е, че екстрактът от миди може да помогне за облегчаване на проблемите, причинени от остеоартрит. В състава има и мембрана от черупки на яйца, която може да насърчи подвижността на ставите и да помогне за намаляване на болката. Петмол!